След штурма в Капитолия, 4 жертви, десетки арестувани, среднощно заседание и утвърждаване на Байден за президент. Тръмп обяви край на най-великия първи мандат в американската президентска история. Тези сцени на хаос в Капитолия не отразяват истинското лице на Америка. Това не сме ние. Датата на вота отново стана повод за размяна на реплики между премиера и президента. Доктор Заргар от Иран е в България от 16 години и е директор на болницата в Исперих. Защо целият град иска да му помогне да получи българско гражданство? Аз край краищата съм гостен в България. И ще съм тук, докато съм желан. И много ми харесва, когато помагам. По света и у нас 18 започва Добър вечер. Безпрецедентен штурм в сърцето на Вашингтон. Привърженици на Доналд Тръмп нахлуха в Капитолия в момента, в който двете камери на Конгреса трябваше да утвърдят избора на Джо Байден за президент. Американската столица беше поставена под полицейска блокада. С часове силите за сигурност се опитваха да изтласкат протестиращите. По време на пробива в сигурността на една от най-строго охраняваните сгради в света загинаха 4 души. Срещу демокрацията, така коментира Байден сцените на насилие, а Доналд Тръмп беше блокиран от собствените си профили в социалните мрежи заради разпалващи насилието послания. Как Вашингтон се превърна в точка на кипене, хронологията от Джанан Дурал. В 13 часа местно време десетки привърженици на Доналд Тръмп успяват да проникнат в Капитолия. Вече няколко часа са протестирали в сърцето на американската столица. Настояват, че не Джо Байден, а Тръмп е истинският победител на президентските избори. Кои са хората, които штурмуваха една от най-строго охраняваните сгради в света? Активисти на движението QAnon, като този мъж, чиято снимка обиколи света. Крайнодесни екстремисти. Мъже, които развяват флага на Конфедерацията. В този момент тече съвместно заседание на двете камери на Конгреса. Последна стъпка преди Байден да встъпи в длъжност като следващия президент. На конгресмените е наредено да се скрият, да не вдигат шум и да сложат противогази. Казаха ни, че има пробив в сигурността. В сградата са проникнали хора. Залата е заключена. Агресията на протестиращите е насочена не само към конгресмените, но и към полицаите и журналистите. Повече от 4 часа стотици полицаи и агенти на ФБР и Националната гвардия се опитват да потушат напрежението. В Вашингтон е обявено извънредно положение и вечерен час от 18 вечерта до 6 сутринта. На фона на безпрецедентните сцени пред Конгреса, в емоционално обращение, Джо Байден призова настоящия президент да сложи край на насилието. Тези сцени на хаос в Капитолия не отразяват истинското лице на Америка. Това не сме ние. Това е малка група екстремисти, отдали се на беззаконие. Днес не сме демократи или републиканци. Това са Съединените американски щати. Никога, никога до сега не е имало нещо, което да сме опитали да постигнем заедно и да не се е получило. Господин Тръмп, направете нещо. В типичния си стил Тръмп публикуваше противоречиви послания в Твитър. Макар и да призоваваше за спокойствие, той отново и отново повтаряше, че е загубил изборите само заради измама. От Твитър блокираха профила му за 12 часа. Трябва да има мир. Трябва да има закон и ред. Никога не се е случвало подобно нещо. Откраднаха ни изборите. От мен, от вас, от страната ни. Това бяха едни манипулирани избори, но не бива да играем тяхната игра. Трябва да има мир. Приберете се у дома. Равносметката. 4 загинали протестиращи, десетки ранени и от двете страни, над 50 арестувани. Когато и последният протестиращ беше изведен от Капитолия, конгресмените се върнаха в залата. Днес беше извършено едно срамно посегателство срещу нашата демокрация, но то няма да ни попречи да изпълним дълга си и да утвърдим избора на Джо Байден и Камала Харис.
На подновеното заседание и последната надежда на Тръмп да се задържи на власт се изпари. Подкрепиха го само 7 от 92 сенатори и републиканци. Конгресът обяви: Джо Байден е следващия президент. Ползвайки чужд профил в Твитър, той най-после призна поражението си. Ще има контролиран и мирен преход на властта на 20 януари. Макар това да е краят на най-великия първи мандат в президентската история, това е само началото на нашата борба да направим Америка отново велика. Джо Байден трябва да встъпи в длъжност на 20 януари. Церемония, която очаквано ще премине при безпрецедентни мерки за сигурност. Очаквано светът остро осъди насилието и неправомерното нахлуване в сградата на Капитолия. Реагира и българският външен министър. В профила си в Твитър Екатерина Захариева написа, че България осъжда атаките срещу сградите на Конгреса в Съединените щати. Насилието никога не е решение. Общественият ред трябва да бъде възстановен, така че да имаме мирно предаване на властта в Съединените щати, изтъкна външният ни министър. Още реакции в следващата минута. Позор, срам, ужас, атака срещу демокрацията, покушение срещу свободата, малка част от реакциите на световните лидери. Това не е Америка, бяха категорични мнозина. Позорни сцени в Американския конгрес. Съединените щати са стожер на демокрацията по света и сега е жизнено важно да има мирно и почтено предаване на властта. Американският конгрес е храм на демокрацията. Да бъдеш свидетел на сцените от тази вечер във Вашингтон е шок. Вярваме, че Съединените щати ще осигурят мирно предаване на властта на Джо Байден. Говорителят на Руското външно министерство Мария Захарова публикува на страницата си във Фейсбук пост на известна американска журналистка. Съединените щати никога вече няма да могат да кажат на света, че ние сме образец на демокрацията. Германският канцлер Ангела Меркел каза, че видяното пред Капитолия я натъжава и ядосва. Наред с осъждането на безпрецедентното нахлуване, светът изрази и увереност в бъдещето на американската демокрация и възможността на избрания за президент Джо Байден да обедини американците. Думите на избрания за президент Джо Байден, както и реакциите на двете големи партии в САЩ, ме убедиха, че демокрацията е по-силна от нападателите и размириците. Но лъч надежда е фактът, че Конгресът продължи работата си и убеждението, че с потвърждаването на победата на Джо Байден и Камала Харис, Съединените щати ще отворят нова глава за демокрацията след по-малко от 2 седмици. Това, което се случи днес във Вашингтон, не е Америка, определено. Ние вярваме в силата на нашите демокрации, вярваме в силата на американската демокрация. Премиерите на Испания и Канада Педро Санчес и Джастин Трюдо призоваха американската демокрация да бъде подкрепена. У нас за висока избирателна активност и легитимен парламент, който да излъчи устойчиво, добре работещо правителство, което да започне демонтажа на управленския модел, призова президентът по време на консултациите днес. Държавният глава продължи срещите за провеждане на прозрачен изборен процес, който да гарантира правото на глас и здравето на гражданите на предстоящите парламентарни избори. Румен Радев разговаря с представители на Обществения съвет към Централната избирателна комисия и на Националното сдружение на общините в България. Повече по темата от Вера Александрова. Държавният глава подчерта, че трябва да се постигне високо доверие в изборния процес и в здравните мерки, които ще се предприемат. Така че да имаме една нормална избирателна активност, в резултат на която да имаме легитимен парламент. Защото само легитимният парламент може да излъчи устойчиво, добре работещо правителство и да се започне демонтажа на порочният управленски модел. Според Обществения съвет към ЦИК е възможно без промени в изборния кодекс, само с решение на ЦИК, да се уреди гласуването на хората под карантина. Ако ЦИК вземе решение, че поставените под карантина могат да гласуват с подвижна избирателна кутия, според мен това би било начин, по който да бъде осигурена тази възможност на българските избиратели, които са под карантина. Предлагат също броенето на бюлетините да се наблюдава онлайн, така ще се осигури прозрачност на този процес, без да се струпват много хора. Председателят на съвета увери, че ще има възможност машините за гласуване да се дезинфекцират и така няма да създават опасност за здравето на гласуващите. На срещата с Националното сдружение на общините Румен Радев посочи, че кметовете са хората на първа линия за целия изборен процес и от тяхната организация и мотивация зависи хората да получат убеденост, че техните права ще бъдат защитени. Изрази опасение обаче, че подготовката за вота изостава. Дали датата е края на март или края на май, все ще бъдем в пандемия. То е ясно. Някои неща трябваше да започнат да се вършат отдавна.
Председателят на Националното сдружение на общините Даниел Панов увери, че още като са чули намерението на президента да насрочи изборите за 28 март, са започнали подготовката за вота. Ние имаме пълна готовност в момента, след като ви във вашите правомощия са да обявите датата на изборите за парламент, ние да започнем реалната подготовка, но вече имаме и подготвителен процес, който сме започнали. Панов отговори и на притесненията, които изразиха вчера кметове на малки населени места. Напомни, че на тях се делегират дейности по организацията от кмета на съответната община. И след като стане ясна датата, те ще получат информация за своите ангажименти. Кметът на Троян изрази опасение дали ще може да се осигури възможност за всички карантинирани да гласуват. Кметът на Кърджали предложи да се направи график за почасово гласуване и коридори за рисковите групи. А президентът обобщи. Мисля, че обединявайки усилията, фокусирайки се върху проблемите превантивно, в край на краищата ние ще успеем да проведем с достатъчна подготовка, както и вие настоявате, време за подготовка, да проведем избори, които да имат, още веднъж подчертавам, нормална избирателна активност. Консултациите на президента утре продължават със среща с ЦИК. Според премиера Бойко Борисов е нечистоплътно президента да иска от медиците да предвидят как ще се развива пандемията през март и да чакате да кажат кога ще е най-удобно. Борисов коментира и обвиненията на държавния глава от вчера в обвързаност с Пеевски и ДПС, както и намесването на името на турския президент. Борисов припомни, че президентът на 7 декември и след това на 19 декември е обявил, че ще насрочи изборите за 28 март, а сега търси начин да ги отложи. Кой диктува на президента датата 28 март и кой сега му казва, виждайки социологическите агенции, червени, бембени, сини, че ГЕРБ е първа политическа сила към момента, не казвам, че това ще е на изборите, но към момента, желание, разбира се, да ги продължава или да ги отлага. Според него консултациите на държавния глава за изборите са излишни. Подкани щаба да попита Световната здравна организация как ще се развива пандемията през март. Много нечистоплътно е да искаш медицинските лица да дадат прогноза. Те дори за времето не могат да дадат прогноза каква ще бъде на 28 март. Сняг, слънце, дъжд. Април месец е друго, май месец е друго времето. Дет се вика май месец, може и на открито секции да се направи. Правителството се готви за избори на 28 март и ще почерпят опит от държавите, които са провеждали избори в пандемия. По темата избори, изцяло правомощието на държавния глава е да определи датата за избори. Считам, че след като е казал 28 март, да ни вика за консултации, е само да си измия ръцете с нас, да кажат, някой не е съгласен, страго от избори. Не, 28 март, 28 март. Борисов коментира и твърдението на държавния глава, че е нормално ДПС да подкрепи ГЕРБ на изборите за президент, защото Борисов и Пеевски били ортаци в бизнеса и политиката. Репликата, че е протеже на турския президент, Борисов определи като махленско. Да се вкарва президента на друга държава в един вътрешно махленски, защото вече спора ни отдавна не е политически, той е махленски, за съжаление. И не случайно и сега слязох да говоря, защото вчера на един прекрасен празник, Богоявление, когато знамената се осветяват, изведнъж се заговори за ортаци и за всички останали. Да, аз мога му кажа, че ортак с череп. Мога. Какво общо имам аз с Пеевски? За обвързването с ДПС премиерът припомни, че те са подкрепили управлението само за покупката на F-16, Евроатлантическия път и Стамбулската конвенция. Заяви, че не могат да му прикачат никой. В понеделник се очаква първата доставка у нас на 2000 дози от ваксината на Модерна. Това обяви здравният министър по време на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Предимството при тази ваксина е, че може да се съхранява на температури между 2 до 8 градуса до 30 дни. Мерките дават резултат според щаба и тенденциите в разпространението на вируса са положителни. Вече се обсъждат варианти при какви условия да започне масовата имунизация на хората над 65 години. Очаква се тя да стартира в началото на март. Единият е да започнем по възрастови групи от най-възрастните с стъпка 10 години. Другият е да бъдат пациентите с хронични заболявания. До тогава ще имаме възможност
по електронен път да проверяваме пациентите, които са с хронични заболявания. Така че създали сме тази организация. Няма да има български гражданин, който да желая да бъде вакциниран и да не бъде вакциниран. Жителите на Исперих инициираха подписка в подкрепа на директора на болницата в града да получи българско гражданство. Доктор Абдулах Заргар е от Иран и от 16 години в България. От февруари влизат промени в закона за публичните предприятия, според които чужд гражданин не може да ги ръководи. Целият град настоява той да остане начело на здравното заведение, защото е успял да го спаси от закриване и е помогнал на много хора. Преди 7 години, докато работи в Англия, доктор Абдулах Заргар получава предложение. Да помогна някъде, където никой не искаше. И аз малко ентузиазъм от тези работи. Затова дойдох в Исперих. Още тогава подал молба за българско гражданство чрез Министерството на здравеопазването. Никога не съм получил отговор. Чух от различни, нали, на политически ниво, че ми е отказан на гражданството. Болницата в града до преди няколко години била в тежко състояние, но с идването на доктор Заргар е ремонтирана, закупена е модерна апаратура, привлечени са специалисти. Беше на минус към 400 000 лева. В момента болницата е на плюс. С промяната в закона, начало на общинската болница в Исперих може да е само български гражданин. Обявен е конкурс за нов директор. Но жителите на Исперих не са съгласни друг да ръководи здравното заведение. Започнали онлайн петиция. Създали и инициативен комитет. Ако лицето не отговаря за придобиване на гражданство и държавата има интерес от него, той да бъде български гражданин. Екипът на болницата също застава за доктор Заргар. Само за няколко часа са събрани на 200 подписа от персонала и от пациенти. Доктор Заргар е едно богатство за нашия район. Първо като специалист, ортопед и второ като човек. Доктора да си остане, бе. Нашите хора тук ни на местна почва нямаме такива специалисти. Аз край краищата съм гостен в България и ще съм тук, докато съм желан. Подписи ще се събира до 22 януари. Те трябва да стигнат до министъра на здравеопазването, а оттам до президента, от когото зависи дали доктор Абдулах Заргар ще получи българско гражданство. Днес е Иванов ден. Почитаме паметта на свети Йоан Кръстител, последният старозаветен пророк и кръстител на Исус. Честит имен ден на всички, които празнуват. Следва предаването още от деня с Надя Обретенова. Приятна вечер! We'll be right back.